Бисмиллахиррахманиррахим. В името на Аллах, все милостивия, милосърдния, владетеля на съдния ден. Само на теб се молим и теб за подкрепа зовем, насочи ни по правия път, пътя, който си даря с благодат, а не на този, който тегне гняв, нито на заблудените. Амин. Добър ден на всички приятели от този малък екран. Днеска имаме една малка тема, толкова 5 минути, най-съкратено казано, да кажем рецепта за успех. Аз не казвам, че съм успял или не съм успял. Само, че знам, че това, което човек научи, истината като научи, трябва да го споделя с хората, а не да го държи само за себе си, за лична употреба. От тая гледна точка имаме хадис на Мохамед алейхиселям, който има някакво знание, трябва да го споделя с хората, с приятелите. Така. И значи първото нещо за успех в този живот, който е изпитание за хората. Живота е едно изпитание, кратко изпитание за хората и всеки иска по някакъв начин да успее в този живот. Независимо в какво, професията, работата, каквото и да е, всеки се стреми към успех. Например, децата си мислят, като завършат 8 клас или 12 клас или висше образование, те си мислят, че са свършили голямата работа. Са изучили книгите и е свършило обучението, само че това не отговаря на истината. Човек се учи цял живот, докато умре, и разбира се, че умира без да знае всичко. Колкото и да се мъчиш, колкото и да се трудиш, пак ще има някои неща, дето няма да ги знаеш. И най-големият учен, философ, професор, има какво да се учи от един прост човек. Да кажем. Може да бъде луд човек. Човекът може да бъде луд, обаче дали е луд или е по-умен от умните, това вече Аллах го знае. Обаче и професора може да се учи от по-малките, да кажем, хора. От него по звание. Ако е умен човек, умните хора винаги търсят знание. Това е първото нещо, което за успех. Първият елемент за успешните хора. Знанието. Второто нещо идва дисциплината. Само дисциплината. Дисциплина, преди имаше казарма, сега няма казарма. Ние знаем какво е дисциплина в казармата. И обаче сега няма казарма, да кажем. Сега училищата има някаква дисциплина, има ли, няма ли, доколко има, доколко няма. Обаче само дисциплина. Ако един човек иска да бъде успешен човек, трябва да има само дисциплина. Да се самодисциплинира. Във всяко едно отношение. В професията, в работата, в къщата, на улицата и навсякъде. Третото нещо веднага идва чистотата. Човек трябва да бъде чист човек. Първото нещо, най-важното нещо е душата да бъде чист. На човека душата да бъде чисто. Душата да бъде чисто. После вече се измиваме, къпаме се, дрехите, къщата, колата и улицата, почистваме. Това са по подробности вече. Обаче първото нещо е душата да бъде чиста. На човека душата. Как може да бъде на човека чиста душата? На човека душата е чиста тогава, когато бъде справедлив. Справедлив човек. Не лъже, не краде и
според законите на държавата, в където живее, според законите на държавата, иска своя живот се живее и след това вече идва и вярата. Разбира се, вярата, най-важният елемент, вярата. Вярата в Създателя, Аллах, Бог, както наричайте, както искате, така наричайте. Вярата в Създателя. То всъщност е най-напред, обаче човек трябва да мине от различни етапи, докато стигне. Човек не може още като е бебе или като е на 2 години да вярва в Аллах. То няма как да стане тая работа. То му трябва да изживее живота, да порасне, да осмисли живота. Чак тогава идва вече необходимостта от вярата, която без вярата, безверен човек, то разбира се и той си живее живота. Има много невярващи хора на тая земя, дето имат успехи, печелят пари, обаче всичкото остава на тая земя, на тая дуня. А пък вярващите са онези, които искат от Аллах да имат и на тая земя, и на отвъдното да печелят благоволението на Аллах. Те са истинските, вярващите са истинските. Хората, които имат страх от Аллах, от Господ. Имат страх. Те никога няма да те издържат, няма да те предадат, няма да те изоставят. Един истински вярващ човек. Говориме истински вярващ. Има показност, днеска в времето, в който живееме, има показност и в религията. Гледаш религиозни хора, където за показност правят някои елементи от богослуженията, от религията, обаче по душата или по сърце са празни хора. Та от цялата тази история файда никаква, само дето лъже то човекът, този човек, кого лъже фактически, сам себе се лъже. Те около него хората ще се осмислят един ден, че той едно говори, а пък друго върши, ще се хване някъде. Днеска, утре ще се хване някъде. Та Господ вика, искайте и ще ви се даде. Почукайте и ще ви се отвори. И има хадис, който казва, че няма ли такива хора вярващи, истински вярващи, дето в нощта да стане, да кланя един намаз и да иска от Аллах да иска, прошка да иска, първото нещо, прошка да иска, извинение да иска, опрощение да иска и после да иска каквото иска. Здраве, пари, къщи, коли, каквото ще да иска. Обаче първото нещо да иска опрощение за своите грехове. Та бъдете живи и здрави, хората преди всичко могат да бъдат успешни хора, ако има това нещо, ако е предопределено от съдбата, демек от Аллах. А той съдбата предопределя според човешките замисли и мисли. Каквото мислиш, горе-долу това ти идва на акъла. Та Аллах ти го дава. Добро или зло. И доброто, и злото, всичко идва от Аллах. Без негово знание едно листо не може да падне от дървото. Та бъдете живи и здрави. Господ Аллах да е с вас.